Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Радостин Георгиев ни връща пак назад в годините и пита каква би била оценката за, може би, вече позабравения шампион Джеймс Хънт. През годините за него са изказани много, изписани много неща. Неговото поведение на пистата, извън пистата, биха били богатство и за съвременната Формула 1 и кой от съвременните пилоти до някъде прилича на Джеймс Хънт, като харизма, като чар. И честно казано, мисля си, че в модерната Формула 1 просто няма как да има пилот като Джеймс Хънт. Няма как пилот в Формула 1 в наши дни да има тежка вечер, да обикаля пистата по време на някакъв тест и просто да спре колата си в някаква зона за сигурност и да заспи в кокпита, нали? Неща, които са се случвали с Джеймс Хънт, или примерно да не се яви на някакво изключително важно събитие за отбора и неговите спонсори, каквито са доста случаите в кариерата на Джеймс Хънт, да не говорим за поведението му пред медиите и така нататък. Медиите в момента са толкова чувствителни към всяко проявление на пилотите. Луис Хамилтън беше толкова остро критикуван, че си гледа телефона по време на пресконференция и така нататък. Така какво остава да дойде пиян, така както се е случило с Джеймс Хънт неведнъж. От гледна точка на професионализъм си мисля, че пилотите от онази епоха са на светлини години от момчетата днес, което може да е добре за част от публиката, може да е не толкова добре за друга част от публиката. Просто въпрос на гледна точка. Като талант, Джеймс наистина винаги е бил смятан за изключително бърз, много, много добър пилот, който обаче в сравнение с критериите за постоянство в модерната Формула 1 също няма как да се впише. Но много е трудно да вкараш един човек от миналото в съвременността. Формула 1 е била един съвсем различен спорт в годините, в които Джеймс се състезаваше. Реално първите големи професионалисти, които започнаха да изграждат представата за пилотите, така каквато имаме в наши дни, са Джеки Стюарт, Ники Лауда. Ники Лауда по времето на Джеймс беше смятан за шампион компютър, за не човек, за някакъв неприятен сух австриец, който просто не дава нищо на спорта, няма го онзи блясък. Но, как да кажа, наистина трудно да се сравняват пилоти от различни епохи и просто пак казвам, според мен пилот като Джеймс Хънт просто няма как да има в модерната Формула 1. Иначе, така като чар, като комуникация, също е трудно, защото не може да си до такава степен бунтар. Нали, примерно всички обичат Кими Райконен, защото той е в някаква степен бунтар. Самия Кими се възхищава от Джеймс, помните, караше с неговата каска в Монако и така нататък. Но разликата е огромна. Нали, начинът, по който Кими се бунтува към реда, е коренно различен от този, който имаше при Джеймс. Възможностите, ако щете, които има един съвременен пилот да прави каквото си иска, са много ограничени. Луис Хамилтън в момента, в който направи нещо извън канона, също е изключително остро критикуван. Всяко изречение, което пилотите казват, може да бъде разгледано под лупа, може да бъде буквално унищожен един състезател за една необмислена реплика. Така че трудно е да кажа и кой ми прилича на Джеймс Хънт. Не бих казал, че Кими може да бъде оприличен на Джеймс Хънт. Много, наистина много трудно. Просто в някаква степен Дженсън Бътън ми приличаше на Хънт с така освободеността си. Дейвид Култард с пристрастяването си към красивите жени, нали, нещо, което за Джеймс също беше пословично, но в други аспекти просто несравними. Тъй че наистина трудно е да коментираме и да говорим за такива пилоти, но все повече пилотите заприличваха на Ники Лауда,
на Карлос Ройтеман и все по-малко на Джеймс Хънт, каквито са били пък, примерно, пилотите през 50-те, през 60-те години. Какво да кажем, сега навършиха се 60 години от смъртта на Майк Хотън, един наистина забравен шампион, първият англичанин, световен шампион в Формула 1, една фигура изключителна, с папионката, с каскета, страхотен пилот, страхотен човек, но от една друга класа. Той пък е в така, онези времена, които са след войната, когато още само благородници едва ли не са имали достъпа до големи автомобилен спорт. Така че наистина е трудно, но е интересно пък от друга страна да си представим един Джеймс Хънт в модерната формула. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.